Здравейте, приятели, 5:30 е и след 15 минути тръгваме вече за София. Хора, сега чакаме за полета и ще трябва да чакаме горе-долу 2 часа. Купихме си фанта и сега ще вземем сандвич. Приятели, сега чакам за да си взема храна. Аз си взимам паста с песто. Мама мисля, че си взе покебол, а так и не видях. И да, сега обядваме в един ресторант и ще ви снимам по-късно, вече като се приберем в хотел.